вечер в следващото филмче от серията Ние пътуваме, а вие гледате. Малко неприятно започваме този път, защото сме на път за Будапеща. Какво да ви кажа? Будапеща е доста далече. Колата не работеше добре на бензин, днес я закарах на Дунев, на сервис, където 156 лева по-късно ми казаха, че всъщност проблема не е това, което те са направили. Глобиха я по моя молба и ми я върнаха, за да мога да пътувам аз до Будапеща, защото преди все пак вървеше на бензин, колкото и изгледа. И сега пред нас е Драгоман и колата съвсем спря да върви на бензин. На газ имаме от порядъка на 280 трудно километра. А в Сърбия по магистралата газостанциите са на около 250 км една от друга. Което значи, че ако закъсаме за газ някъде, оставаме там и няма какво да направим. Да, тук мога да се откажа. Другия вариант е с риск да похарча много пари да продължа напред. Но този Red Bull е нещо, което искам да видя и знаете какво ще направя. Колкото и да ми е гадно, продължаваме напред и най-много да станете свидетели на супер тъпа ситуация. Но това е положението. Сега зареждаме на петрола догоре колкото може и се надяваме всички бензиностанции нататък да работят. След развитието на нещата, мисля, че ви дължа кратко обяснение какво точно се случва. Най-вероятно не работи бензиновата помпа, наляхме газ, на бензин не може да вървиме. Посъветваха ни, че в Ниш може да напълниме, само че в Ниш трябва да платиме с динари, не може с карта. Динари не може да купим, защото естествено аз не съм си взел евро от България с идеята, че на границата ще обмена. На границата български левове не взимат виза, но не е MasterCard, т.е. нямаме динари. Така че, междувременно на границата един от митничарите прерови багажа, видя на Джилбърт сиренето и суджука и Джилбърт, съжалявам, но човека просто си взе една бучка сирене и един суджук, което значи, че за тебе остават по-малко, но аз съм взел достатъчно. Това е за сега. Както виждате, нищо не върви както трябва, но ние сме тъпи упорити и продължаваме напред с плана. Свили сме малко гъста, така че би трябвало да изкараме едни добри 280-300 км, което значи, че със сигурност ще стигнем до първата бензиностанция към Белград. Кратка презентация на река Дунав и Белград. Движим се горе-долу по график, по-бавно, но се оказва, че от зимата са направили много бензиностанции с газ и горивото не ни е проблем. Така че сега сме окей, ще видим в Унгария как е. Ето, както виждате, в 4 часа и 20 минути минаваме през центъра на Белград. Много интересно как ако човек спи 4 часа, не може да се разпи въобще и да се събуди, даже му е по-гадно, но за сметка на това, вместо да спи 4 часа, се качи и кара през нощта, може да стигне на съседна държава в столицата, което е много по-вълнуващо, нали? Не мислите ли? Здравейте от унгарската граница. В момента е 5:30, слънцето след малко ще изгрее тук. Аз пак се вкарах в приключение, като подминах една бензиностанция на 30 и няколко километра от тук, газостанция, с надежда, че ще има друга и да не горя 30 км газ. Но ето сега съм на границата с газ за около 80 км. Нямаше по пътя друга газостанция и имам около 20 км, които мога да карам в Унгария, докато намеря газ. Ако не намеря газ 20 км, трябва да обърна, да мина обратно границата, да се върна до оная газостанция, да зареда оттам, след което да се върна и да мина обратно границата и да се върна в Унгария. Но това ще е проблемно, защото Будапеща е на 180 км от тук, а като напълна гъста няма да ми стигне да отида да се върна, така че по-скоро трябва да намеря газ в Унгария.
последното развитие на нещата е следното. В Унгария газ няма. Което значи, че сега се връщам през границата в Сърбия, откъдето ще налея газ. Но тъй като Будапеща ми е извън обсега на колата, т.е. ще стигна до там, а не мога да се върна, ще си избера един град по средата на пътя, до който спокойно мога да стигна и да се върна, където ще наема кола, с която кола ще отида до Будапеща. Там ще бъда на Red Bull и утре вечерта ще върна колата в този град, откъдето ще си взема моята кола, за да се прибера, в която надявам се ще има достатъчно газ, за да стигне обратно от тази газостанция, на която ще отида сега. Както виждате, не ни е скучно. Вече аз полудях и сме трима. Но важното е, че състезанието е утре, днеска са квалификациите и бърза работа нямаме. Тъма ще видя как се наема кола, при положение, че не говоря унгарски. Много се смеете, нали? Мен не ми е много смешно. Ето ние обратно в Сърбия, пътуваме сега към бензиностанцията, където ще налееме газ. Мога да се опитам да го ремонтирам това нещо. Проблема е, че ще се омажат бензин и ще е много трудно да обясня на граничарите защо смърдя на бензин така и дали не съм вкарал нещо в резервоара и ще ме кара да разглобявам. Ужасяващата истина. Аз карам на изпарения, а току-що подминах табелката, която казва, че газостанцията е на 5 км. Ако колата спре, единственото нещо, което мога да направя е да се опитам да ремонтирам бензиновата помпа, за да я подкарам. Но не искам да мисля за това. Ето е газостанцията. Стоп мост. Виждам я вече. Наближавам. Дали ще стигне? Ще бутам ли накрая? Като Дейман Хил едно време. Сега ще видим. Ето я. Ето на газостанцията съм. Газ има. Обаче газостанцията е нова и не приемат карти. Аз взех всички пари кеш за винетки и други глупости. И в момента не мога да си сипа газ, въпреки че съм тук. Нямам избор, освен да разглоба помпата и да се опитам да я ремонтирам. Очевидно работата не върви на добре и да снимам как съм разпръчетисал колата тук на бензиностанцията и аз съм супер ядосан, но нямам избор, заседнал съм. Прецакан съм от супер тъпи майстори, на които платих пари. И от собствената си глупост сутринта да подмина това място, вместо да сипа газ. Видите на какво приличам. Но най-смешното сега е, че ние се движиме, но не можах да ремонтирам, да направя да работи на бензин. И това, което направихме, тъй като нямаме евро, защото съм много прост. В мен имам карта, те пък не им работи терминала. Им дадах 3 Red Bull срещу 3 литра газ. Много по-зрение с менеджера, защото той човека докато разбере, докато измисли как да стане. Но важното е, че имаме 3 литра газ, с които трябва да минем 20 км до следващата бензиностанция, където вече щем не щем наливаме и независимо какво става. Ето аз виждам табелата, обаче тя май няма газ, следващата газостанция е мале мъкане. Но ако има банкомат, пак е нещо. Все пак съм успял да почиста нещо, защото в момента караме на бензин и има някакви издихания и върви, което значи, че опитът ми от полското фиатче е много полезен, защото ще стигна до другата бензиностанция. Ето, върви с 70 км на бензин. Здравейте от Будапеща! Както може да се досетите, аз се загубих доста качествено и не мога да се оправя, никой не говори тук някакъв нормален език, или поне сега ще видим. Но явно съм подминал от центъра и се връщам обратно. Ето табелка Центрум, да. Всъщност изглеждаше доста централно.
но бях взет някакъв разговор. Нормално, растем. Ето сега се връщам и надявам се да се намеря. Ако не, това просто е поредното загубване, на което сте свидетели. Айде, чао!